Пратениците на светлината не винаги имат някакво голямо образование от известни университети и колежи. Понякога те са обикновени хора, които просто винаги са искали да помагат другите и са водили съвсем прост и елементарен живот, но техните сърца са чисти. Техният оптимизъм е винаги с тях, каквото и да се случва в техния живот. Това отличава пратениците на светлината. Но има и такива, които са завършили престижни университети, които са имали дълъг опит, професионален, в известни компании. Когато са чули този вътрешен глас да ги води обратно към източника, обратно към собствената им светлина, далеч от фалшивите структури на обществото, които ни карат да забравим кои сме. Защото е време всички ние да си спомним кои сме и защо сме дошли на Земята.